В събота във вътрешния турнир, организиран от Молния, участваха 23 мъже и 5 жени. Победител при мъжете е Георгий Андонов, Претивилин Сутиров, Диан Чернаков и Росен Райков. Най-голям чек-аут от 156 направи Ангел Димитров. При жените първите три места заеха Дебора Ордева, Ваня Гюмишева и Светла Николова. В неделя се проверя вторият национален ранкинг турнир с участието на 52 мъже и 14 жени. Шампион при мъжете е Джеф Мас от Стикс, който победи на финала с 5 на 4 Илия Илиев от Шуменска крепост. Трети са Николай Колев от Молни и Стоян Стоянов от Бургас. При жените първа е Иванина Иванова от Стикс, пред Надя Гергова от Измамниците, трети са Дебора Урдева от Молния и Беляна Маринова Бонева от Осите. Проведоха се и срещи от мъжката група, където Евелин Сотиров и Ангел Димитров записаха по три победи и една загуба.